decide? Поремахване на сяна. Не, това не е предмет. Според мен трябва да се въведе... Не знам. Да се въведе нещо как да станеш красиво момиче. Няма шанс за те. Няма никога да бягам от този час, как да си красиво. Никога. И се това красиво момиче. Няма да успееш. Ма ти ще успееш ли бе? Не. Ниндил. Ниндил. Кълъв? Ниндил. Аре затвори да той иначе. Според мен трябва да се въведе... Няма. Добре, за да имаш половината от екрана. Ще го виждам само на своя устата. Не си. Ой, стига. Ако ми питате, айде.